Здравейте хора, продължаваме, просто имах задача да направя и се върнах. И имаме Райчо, Уилипов, двамата с повторка, Халуче е повторка, Слоуполк е нов и Елективир е повторка. Волбит е повторка, Реверон е повторка, Чармандър е повторка, Елективир е повторка и целият пакет е повторка. Нов Хоксарус, Понита е нов и Драгонайт е нов. Халуча не е нов, Чармандър не е нов, Волбит не е нов, Маймортар не е нов, Хипно не е нов. Дръдигон не е нов, Понита е повторка. Уилмис е повторка. Мейнтенанс е ново и Лапрас, жалост, е повторка. Милтанк нова, Чинчино нова, Електрик повторка, Рапидър повторка и Мил нова. Повторка, Юлмис, Милтанк е повторка, Драузи е повторка, Минчина е повторка и Зороарк е повторка. И не беше зле това отваряне. Next. Отиваме. Тоцко говори. 100 колекнати. Имат 110 поинта. Не знам какво искам да си вземем и нищо. О, станах левел 5, супер. Ох. Ето. Комплитал. И мисля, че имаме още една доза за отваряне. Дейли. Мисля, че имаме за още 10. И да, плюс 99. Я видим колко имаме. Open Tempax 148. Перфектно, имаме за още 10 пакета. Отворили сме 20 пакета. И ще имаме 30. Това беше гордо клин. И повторка и пак повторка. Този пакет беше цяло повторка, нов Тревенант, Рипъв. И само Тревенант е нов. Повторка и Фурфу е повторка. Чармандър, Спойнк е нов, Минчино и Фион. Чармандър, Стар Вару, Ирис, Съпортър Трейнър, Рапидаш и още един такъв Морпеко. Магмар, Фурфу, Хаулуча, Драузи и Фурфу. Нищо ново. Дредигон, Чинчино, Травенант, Диглет и Ирис. О, не. 8 пакет. Волби, Чармандър, Гарубор, Райчо и мисля, че беше нова карта. Рапидаш, Халуча, Ири, Зоруа, Фурфу. И последен пакет. Трубиш, Волбит, Варум, Фурфу и карта на Ултрабист. И видим. Доста карти си имаме. 172 карти. 151 карти колекнати. И супер. И 61 карти имам.
28. Я видя дали имам някакви работи. Лево ли да дигам нещо? Да. Binders. Я видим. Missions. Имам ли още такива? Slowpoke. Дек. Имаме 40, които са 3 пака. Опана пак. Отдолу. Point, Charmeleon, Electabuzz, Volbeat и Iris. Нищо ново в покедекса. Опана пак. Той ще видя. И ужас. 180 карти. Това е доста. И последен пак за днешното видео. Какво Окей, добър старт. Добре. Мега Генгар. Аз мисля, че е год пак, но не. Игнорирайте, мисля. Добре. Айде, чао хора. Ще видим на другото видео.